Здравейте, приятели, аз София, аз едно да гледате моя канал в YouTube. Днес с мен ще си правим прическа. Така, както виждате, моето коса е мръснат. Тъй. И затова с тази прическа, сега няма как да ви я покажа. По-скоро има. Не, няма. Ще да имаше. Ама не става. Така, как да е? Трябва да срещате хубаво косата. Чакайте, имам една идея. Така, ето такава ще си направим подобна. Нали, ето с такива сламки. Ето така. След това го завързваме. И ето така, докато си направим цялата коса. Може би. Така, за това сега ще се опитам. За целта ще ви трябва, ако имате пръскалка така с вода, си я използвате. Ако нямате, си налейте просто една чаша с вода, колкото да си мокрите косата. И много сладко. Така. И нека да започваме. Първо трябва да се реже. Аз пак се реже. Моята коса за 5 минути се разрошва. Така. Сега ще ми трябва малък кичур. Такъв става ли? Или още по-малко? Да, става. Така. Нямам търпение да се видя утре. Да, сега за прическа трябва да се спи. За нещастие някои хора си прави така и не става, защото се разрошват. Но аз за сега... дай първо да покажа, после ще спра. Така. Сега, след като е намокрено хубаво, трябва да го страни. Взимате сламка, разтваряте и започвате да навивате. Ма не на дебело, както аз сега направих. Май тази прическа няма да се получи. Хора, направете така отдолу, отгоре. Сега седи. И сега пак трябва да се намокри косата. Така, след като е готова, направена, така още малко и трябва да го вържем. Вземем тези двете и го вържем. Какво направих? Да питам. Добре. Това мама ми го направи. Не знам дали ще стане, но айде давай. Така да опитам аз едно. Моля ти се, скъмни. Серго ме нацелува. Моя брат на 2 месеца. Знае да се цунка. Това пък какво ви интересува?
раната ми. О, щипи. Вижте. Катерих се на дърво. Добре, как става. Коса прави. Така. И цялата коса така ще бъде. Така. И какво да се направи? Отзад не мога. Опитах се, но не мога. И затова това ще бъде опит. Просто. Когато вече накарам някой да ми направи тази прическа, ще направя малко клипче, само да ме видите как изглеждам и така. Утре в няколко часа, когато стана и когато се оправя, разбира се, ще направя клипче, да ме видите как съм с тези 1, 2, 3, 4 клипчура. И така. Айде, чао, абонирайте се за мен, харесайте клипчетата ми и коментирайте. Чао!